полето на мечтите. Страхотно е, нали? Но най-страшно е, когато политиката превърне полето на мечтите ти в безмислено и безперспективно поле за изява. Полето за изява. А може да бъде страхотно, нали? Аз все още вярвам и ще гласувам за новото време, защото съм на 19 и моята мечта е жива. Купуването и продаването на гласове е престъпление.